ръчете си. Здравейте, приятели! Здравейте! Добре дошли в забранения текст с Нуар. Днес ще говорим за една много интересна тема. И тя е Хам и Ной. Помним какво се случи последния път, когато Ной акостира и Бог просто обяви, че повече няма да прави потопи, защото човека е зъл дори от младостта си. Добре. Но кое прави нещата още по-интересни, дами и господа? Знаем, че историята нататък е проста. След потопа, Ной се напива и лежи гол в шатрата си. Тогава синът Хам вижда голотата на баща си. И разказва на братята си. Но кое е толкова странно и интересно? Това е история, която всички мислят, че разбират. Но нека не забравяме, че този подкаст не е за просто историйки и не е просто подкаст. Има текстове, които хората четат, и има текстове, които хората избягват да разберат. Днес ще говорим точно за този текст. Да. Историята за Ной и Хам. След потопа и унищожението на света, и след като Бог избира всичко и обяснява как всичко е било напразно всъщност, Ной засажда една лозе, прави вино и започва да се напива. Колко познато падение. И както казахме преди това в историята, в един момент Хам влиза и, както се казва в Битие 22, 9:22, извинявам се, и видя Хам, бащата на Ханаан, голотата на баща си. Сега, приятели, истината е, че до тук нищо интересно няма, нали така? Тотална скука. Но нещо, което всъщност никой не споменава, че в оригиналния текст изразът е голотата на баща си. И вече той не е толкова прост. И отново ще повторя. И видя Хам, бащата на Ханаан, голотата на баща си. Какво ни се дава тук? В Битие 9:22. Видя голотата на баща си. Голотата на баща си не е толкова прост израз. В еврейския език има особеност. Едно и също нещо може да бъде казано или завуалирано. И разкриването на голотата много често означава не просто виждане. Не просто виждане, дами и господа, о, не. А нещо друго. Нещо интимно и много забранено. Нещо сексуално. И тук идва първият въпрос. Какво всъщност направи Хам? Какво направи Хам? Изглежда като безобидна история. Влиза, баща му е пян и го вижда гол. Но не звучи логично за това да получава проклятие за цялото му потомство. Защото когато баща му се събужда, той проклина сина му Ханаан.
Проклет да бъде Ханаан. И това е много интересно, дами и господа. Защото в Левит, когато се говори за разкриването на голотата на бащата, това означава да имаш отношение с неговата жена. Тоест с майката. И тук картината се променя. И то доста драстично. Защото ако използваме логиката, видя голотата на баща си, може да означава, че Хам е посегнал на собствената си майка. А това е силно неприятно, ако питате мен. И сега си задай този въпрос, приятелю. Къде е майката в тази история? Защото Ной лежи гол, пиян, безпомощен в шатрата. Логично ли е жена му да не е там? Не, разбира се, жена му би следвало да е там. И още нещо, което е интересно и прави сцената много любопитна. Майката изчезва в текста след това. Все едно никога не е съществувала. Ever. Значи не стига, че имаме ситуация до тук, която говори за сексуалност, но дори намеква за сексуалност с собствената майка на Хам. И тук идва един друг въпрос, дами и господа. Защото, забележете, в текста никъде не се споменава кога е роден Ханаан. Това повдига въпроса дали Ханаан не е бил плод на това омърсяване. Толкова много въпроси. И още повече, майката никога повече не се чува за нея. Дори когато Ной умира, се говори само за него, за неговия път до смъртта. Майката я няма. Още по-любопитният момент е, отново ще повторя, проклятието върху детето. Защото помнете, Бог казва, че наказва децата на грешниците до 4-то или 5-то коляно. Все по-интересно. Но това вече не ви звучи като история за виждане, нали? На мен също не. Но ако това е история за престъпление, то определено текста покрива тази история с мистиката на думите и закодираните словосъчетания. Но забележете още едно нещо, което е много любопитно в текста. Ной се събужда и казва текстът: разбра какво му беше сторил малкият му син. Не какво е видял, а какво е направил. Какво вече му е сторил. И сега идва контраст, който развива и до някъде разбива историята. Ще ви напомня историята за Лот и двете му дъщери. Двете дъщери на Лот напиват баща си, спят с него и раждат деца. Там имаме открита сексуалност с родител, но никакво наказание. Те дори раждат потомство. Докато син с майка или син посегнал на баща си, но всъщност само го е видял гол, получава проклятие и то на сина му, на поколението му.
Звучи странно и нелогично, нали?